Здравейте хора! Това е деветия епизод на Огнен свят. Ако питате за какво съм тук, а не нормалното място, където е аркейд, да знам, просто се крием. Айде, брат, отиди в колата ми. What the hell? Леле, брат, той е гати. Топото ние за фуса още носим това. Аз няма да нося това, не знам за тебе. Аз за втори сезон ще съм с друга. О, шут. Сега ти го каза, та пак. О, да, аз го казах. Седма къща. Чакай малко. Та къща е VIP. А, не е VIP. Упс. Това е малко странно. О, гадост. Някаква в Global чата казва Коладио. Аз съм майка ти. Да знаеш. Този път няма почти никаква идея какво да правя. Забравих за какво беше по-миналия епизод. Той е Забравих за какво беше миналия. What the heck. Чакай, какво беше? What the heck, как съм? Да, наистина, за какво беше? Чакай. Не се спасявам изобщо. Ха-ха. Интересно. Не бе, аз няма да съм. What the heck? Добре, не помня почти нищо. А, да. Моля да няма никой на вратата. Добре, няма. Човек искаше да ходим някъде за последният ни момент от този сезон. С тебе не, ама сам да. Никакъв шанс. Ще ходиш сам. Айде, ела в колата ми. Сиреникс. Къде може да отидем? Може би трябва да направим обиколка на града още един път. Тука. Да, тука. Добре, няма да правим обиколка, защото се знае лесно кое е. Кое какво е. Помниш ли като бяхме на сватба? Не искам да помня. Ти ме беше накарала да си затворя очите. Да, бях накарала да си ги затвориш, защото Да,
Все още си малък и не знаеш как работи любовта. Аз съм на твоите години, брат. Ям, сандвич. О, бисквита. Прецел. Не знам какво е това. Още едно. Това беше хубаво. Да, това също ми е въпрос. Що си такъв дебелак? Защо има полицайска кола? Това е странно. Може би нещо е странно. Омага! Another innocent. Ти си арестувана. Защо аз? Защото крадеш от магазин. Ама... няма никакви ама. Качвай се. Добре. Това е странно. Кой ще ми помогне? Никога не трябваше да отида в това кафене. Никога. Ама никога. И сега изгубих единственият, който може да ми помогне. Готов. Нужно ли беше да е чак толкова? О, не, кой ще ме спаси? Синко, ти работиш ли тука? Да. Просто трябва да отида за понички, да. Добре. Бързо! Да се тръгнем докато можем. Да, по-добре. Знам откъде. Следвай ме. Ти трябва да махна тия глюсни дрехи накрая. 5000 хора са били с тия неща. Да, и аз. Не мога да съм... Ето така се усещам като човек. И аз сега. Ние сме сега отвънка. Все още ми липсват тия. Бързо в колата. Идвам. Бързо сега. Също
Не знам как не са забелязали. Фью. Вратата ми е била отворена. Шут. Поне по някакъв начин ме спаси. Все пак не знаех, ти ще ме спасиш. Знаеш му? Ще ти дам едно нещо. Yes, което е чадър. Само чадър. Нищо друго. Щом аз те спасих, ти сериозно... Защо толкова се сърдеше? Чадърите са хубави. Най-много ако си в Австралия. Какво мога да му дам, че ме спаси? Човек, искаш ли чипс? Не, аз отслабвам. Да, по-добре да отслабваш. Тофу. Да, разбрах какво. Не иска да правя гимнастика. Чакай как се... Искаш ли... Тейзър. За какво ще ми е тейзър? За да шокираш... Добре. Шо? Я предвид да ти го дам. И също ще ти дам такова. Това беше грешен бутон. И също ще ти дам няколко пари, защото съм богата. Ти да не си мислиш, че съм беден. Да. Ей! Добре, това беше всичко. Това е много яко. Как да го използвам, не знам, не иска да знам. Всяко... това не знам какво е. What the heck? Ай се оправям да спя. Лека нощ. Даже не я чух, ама добре. Тя каза лека нощ. И на тебе! За първи път той ми връща като син. Чакай, той не ми е син. Защото аз в друг свят имам дъщеря, брат. Ама като по-голяма, естествено. Да, няма сега да обявя, че това е предпослед. Утре. Имам предвид утре като аборкена, брат. Няма да чакате. Хора, време. Почти е време. Ама...
това, че сезон 1 е само 10 епизода. Защото е епизод 1 и ако сложиш 0 плюс на едното става 10. И да. И така прави с 2 става 20 и с 3 става 30. Не могат всеки. Може всеки сезон да има по... Добре. Какво пише? Лошо. Не мога да повярвам в какво си помислих. Сега ще чета. Уоу, какво е това четне? Откъде? Ти четеш? Защо не? Хубав начин да свършим този епизод. Ти даже не четеш нормално. Но ти четеш. Дай да ти покажа как ти четеш. Дай ми книгата. Ти четеш ей така. А, Б, В, Г, Д, Е, Ж. Не мога да го прочета. Ей, това е как ти четеш. Или изобщо я четеш. Единственото, което четеш е... Да. Само дръндил, защото си едно. What the heck, защо чак толкова бъгва? Аз нали имам интернет? Чакайте само. Хора, това беше краят на предпоследния епизод. До следващия.